Приятели, позволявам си да предположа, че много от вас са били закърмени с компютърните игри и че те са оставили дълбок отпечатък. Това със сигурност важи за мен и затова днес за мен огромно удоволствие да си говоря с Милчо Василев, който е Lead Battle Designer в Creative Assembly София, за това как се създава една игра, която е едновременно красива и увлекателна, но и исторически достоверна. Слушайте! Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Ти цъкаш ли на нещо? Естествено. Не, аз не се спирам да цъкам с много неща. И какво цъкаш? Общо, постоянно цъкам някакви игри, къде, нали, за работа, чисто за проучване от какво са направили колегите и така, къде просто за кеф и така нататък. Общо, непрекъснато цъкам поне една PvP игра, поне една синглплеер игра и поне такива. Сега последно минах Elden Ring, там се бях заребил много, макар че ми беше много тегаво, защото с лапето беше трудно на време, намирането на време. Да, тя си игра, да си изисква време. Ама я минах, не? В смисъл, събрах там всичките трофеи, платината, ала, всичко. Ама казваш, че това си е до някъде части от Арденекан, служебната характеристика, обаче си е жизненно необходимо ти да продължиш да играеш, за да си компетентен. Значи, специално за дизайнерите и хората, които трябва да измислят как си играят игрите и какво е готиното на игрите, според мен е доста важно да играят игри. Не, дори да не им е дадено като задача да седи и играе тази игра сега, пак е доста важно да се кефат, да цъкат някакви игри. Защото ти ако не се кефиш на това, нали, да го правиш, най-вероятно това да го правиш няма да го направиш чак толкова хубаво. Докато ако го харесваш, нали, и консумираш игри, които са направени от други хора, много ти помага и за работата. Като аз даже много често на повечето от колегите ми дизайнери им казвам да пробват да цъкате някои игри, дето не са чак толкова добре оценени. Защото много често се усеща много по-хубаво, когато в една игра има някакви лоши неща, можеш да видиш кое не е хубаво и кое не се усеща хубаво и защо не се усеща хубаво и как съответно това да го пропуснеш след това, когато ти правиш игра, нали, за да можеш да не допуснеш същите грешки, които някакви други хора са допуснали. Защото, нали, едно е да седнеш да цъкаш примерно Elden Ring или God of War, някаква така игра, която е полишната на макс, нали, супер много, и дете не можеш да намериш абсолютно никакви проблеми. Ти просто си се кепиш, не кажеш даре колко е яко, накрая приключваш играта, оставиш джойстика и сега как ще го направим това? Никой няма, това е толкова, нали, добре полирана игра, че някъде. Докато като цъкаш нещо, което не е чак толкова добре направено, и веднага почва да ти изникват идеи за нещо, как може по-добре да стане. Да. Оттам може ти дойде някаква нова идея за ново нещо, което не е правилно до сега. Нали. Така че това си е... Да, предполагам, че почваш да развиеш някаква интуиция за това какво работи също, нали? Защото виждаш какво не работи, това не трябва да го правя, но едновременно с това е нещата, които ти носят наслада, нали, по някакъв начин. Абсолютно това. Но от друга страна, има си го и момента, където аз понякога давам на някои от дизайнерите задачи. 3 дни седиш и играеш тази игра, да. За да видиш какво са направили колегите и колко е готино. Трагедия. Така, пак в нашата индустрия си имаме, дори когато задачата ти е просто 3 дни играй нещо, трябва да има след това да направиш някакъв анализ на цялата игра, да си го има някъде отбелязано цялото нещо. Не е само играй. Добре, ти конкретно работиш по една абсолютно фантастична игра, която е част от поредицата Total War. Предполагам, че има най-малко фенове на тая поредица. Собственият ми син вече навлиза на тая територия. Аз съм я играл преди доста време, Rome Total War. Може би няма да е пресилено, ако кажа, че именно игрите бяха някакъв тип гейтвей, някаква вратичка към това, се интересувам от история по принцип. Нали, затова малко в момента скрининг тайма по отношение на такъв тип игри с сина ми е доста свободен, нали, защото ако иска да играе, Бога ми играе. Абсолютно си представям, да. Да, защото нещо наистина, което прави сериозно впечатление, освен чисто игровия момент на сладата, която изпитваш, нали, интелектуална, естетическа и всичко останало, дали има го и този образователен момент в този тип игри, което е наистина фантастично. И сега тук всъщност е разковничето. Ти, занимавайки се, нали, с... Нали, конкретно ти, как ти каза, че ти е служебната характеристика, че да, ако мога повторя? Да, как на мен служебната характеристика ми звучи толкова странно в трудовата книжка, че няма къде. Аз се водя старши ръководител отдел битки. Отдел битки. Което е малко странно звучаще за хората, които не са запознати с какво точно. Но всъщност аз съм човек, който отговаря за битките в серията игри Total War,
който съм, и съответно всичко свързано с битките. Да. От това какви видове войници ще имаме, какви оръжия ще използват, как ще се бият, какви ще са им статистиките на тези войници, как ще си нанасят демиджи, как ще се държат на бойното поле, какви формации ще правят, ще вземат там, до какво ще има. Всичко това, докато се стигна до там вече, какви са им анимациите, с които се бият. До там, че съм правил даже и хореографии за, нали, с каскадьори, които сме снимали в Motion Capture Studio и така нататък, за това как да се бият точно нашите войници. Така че всичко, което е свързано с това. Мене ми иска... Да, мене общо взето ми се иска минаме през всичките тия неща, които описа, защото за всяко едно от тия работи може си говорим дали до края на света. Ама, нали, особено, що се говори, нали, що се отнася до този образователен елемент, много е важно да ги фанеш нещата да са точни. И тук не знам какъв ви е точно процеса на работа, дали правите някаква форма на самостоятелен ресърч, имате ли си някакви исторически консултанти, които се занимават с това. Тъй като представям се, че ти за да дизайнеш един характер, той за да изглежда правдоподобен, аз при все, че съм чел от Едуард Гибън до намколко римска история, аз не мога ти нарисувам един римски пехотинец като хората. Да, за щастие имаме много референси, с които може да разполагаме от истинския свят, нали, останали като артефакти от онова време. Така че със сигурност всичките неща, които ги изброяме, ги правим. Ние включително си правим самостоятелен ресърч за доста от нещата, но наемаме и външни контрактори, с които са хора професионалисти, които с това се занимават, не се занимават с разработка на игри. И съответно те ни помагат, за да видим някои неща, да ги пресъздаваме както би следвало да е. Защото в по-голямата част от Total War игрите, защото не всички, понеже имаме и фентези Total War игри вече, залягат доста дълбоко на историята, на човешката история и съответно ние се опитваме да бъдем възможно най-исторически правдоподобни, реалистични и да покажем наистина броните и оръжията, които хората от времето, в епохата, в която се развива играта, са използвали, да ги пресъздадем по възможно най-точния им начин и да им предадем тези характеристики не само на външен вид, както ти каза, а и с геймплей механики, да ги направим така, че да изразим силите на тези видове оръжия или брони, които имаме и съответно слабите им страни, които да направят геймплея по-динамичен, по-интересен в този момент. И така. На мен ми звучи, сега доколкото първата част за това как изглеждат нещата ми се струва правяема, нали, с консултации, с всичко останало. Е, тая другата част, за която спомена, ми се струва абсолютно, абсолютно безумна. Мисля, как хващаш, примерно, един римски хоплит с късия римски меч, какви, някакви валюта ли асайнвате? Така да, хоплитите бяха гръцки, да, пардон. Смисъл, там фащате му, примерно, късия меч и на базата на какво му асайнвате някакви валюс, някакви стойности? Как работи това? Нали, ние в крайна сметка искаме все пак да получим една игра. И тя трябва да е интересна, да има различни войски, с които може да се използват различни тактики и така нататък. Съответно, нали, ние трябва по някакъв начин всичките неща, които се случват в живия живот, нали, когато се става един бой, да ги пресъздадем с някакви гейм механики. Обикновено това става чрез различни видове статистики. Примерно ние в нашата игра, нали, много често хората знаят, че в играта има damage, има health, и когато демидж е достатъчно, че хелта да стане на нула, нещото умира от среща. Само че има и доста допълнителни неща, нали, които се включват в цялото нещо. Примерно ние сме добавили статистики като атака, защита, броня, колко имат там като показатели, които всичките влияят по този начин. И примерно ние можем да видим какви са свойствата на даденото оръжие, което искаме да пресъздадем в играта и да се опитаме да го направим по такъв начин, че това да засилва, да показва с какви са хубавите неща на това оръжие. Примерно, ако вземем за пример една брадва и я сравним с меч или с копие. В истинския свят какво е хубавото, нали, на брадвата в сравнение с другите оръжия? Мога да фърлиш. Брадвата, в повечето случаи можеш, да. Не чак толкова лесно, защото брадвите примерно са доста по-големи, като тези за хвърляне, но това също, но в повечето случаи брадвата е едно оръжие, което е доста по-тежко и съответно може
ако удара попадне както трябва, може да нанесе много повече поражения върху врага ти, отколкото ако го удариш с меч или с копия. Чисто заради начина, по който главата на брадвата е тежка и тя затова е пригодена. Също може да промине по-лесно през бронята, нали, защото може да удари по този начин. Но за сметка на това пък, за разлика от меча, брадвата е... Как да го кажа, на тежестта на самата брадва е отгоре на оръжието, което прави доста по-трудна за използване, за въртене, за да удариш правилно с нея, за разлика от меча, който е доста по-ловко, може да си служи човек с него. И съответно това я прави малко по-трудна да уцелиш с нея врага. Също така при брадвата е много важно да имаш така речения, не знам на български как е, edge alignment, нали, точно острието да попадне правилно под прав ъгъл, както трябва, т.е. под прав ъгъл спрямо посоката на движение на оръжието, не прав ъгъл спрямо таргета, за да можеш, нали, да несеш тези, то повече щети с нея. И примерно ние това сме го пресъздали в играта, като сме казали, че брадвите, примерно когато героите, които се бият с брадви, ще имат по-малко атака с тях. Какво ще рече атака? Това е шанса да ударят. Нали, те там имат, нашите единици, както казахме, имат атака, имат и защита. Атаката и защитата определят какъв е шанса, когато един атакува, да удари другия. И съответно използваме ги, нали, тези две статистики, за да видим колкото повече защита имаш, съответно толкова по-трудно да те ударят, колкото повече атака имаш, толкова по-лесно ти да удариш. И съответно ние за брадвите казваме, те ще имат по-малко атака, обаче ще правят повече демидж и повече щети, нали, с брадвата като нанесат. Докато с мечът ще имаш повече атака, защото по-лесно се използва, можеш лесно да оцелиш с него, обаче няма да прави чак толкова много демидж. Допълнително имаме такива пропъртите, нали, като това казваме, че бронята те предпазва от щети. Значи тя колко броня имаш, не оказва влияние на това дали ще те ударят или дали няма да те ударят, а по-скоро оказва влияние на това, ако те ударят, колко ще те боли. Нали? Съответно, брадвата пък е така направена, че може да минава повече през бронята и да нанася повече щети въпреки бронята. Има така наречените Armor Piercing Quality, което си е една допълнителна статистика, която имаме в играта. Като цяло ние имаме адски много статистики в играта, точно защото се опитваме да бъдем много реалистични в това си отношение. Така че, да, до такава степен, че щитовете ни предпазват не само отпред, а така отпред и леко в ляво и някакви такива неща. Имаш ли идея така на прима виста колко бройки, колко типове оръжия имате? Или колко различни, така, не толкова типове, колкото различни видове? Което да кажем, че тази бройка много варира от игра до игра. От Total War до Total War, защото всеки Total War почти се развива в различна епоха. Да. И спрямо това каква е епохата, ти имаш достъп до различни видове оръжия. Например, на нас последната игра, която направихме, Троя, тя се развива в края на бронзовата епоха. В бронзовата епоха нямаш двуръчни мечове, примерно. Защото тогава бронза не е чак толкова здрав и издържлив да можеш да направиш такова голямо острие, нали, което да е функционално. Сега церемониални и такива може да имало, нали, но това си е вече друго. Да. Но съответно ти там си лишен примерно от един цял вид и клас оръжия, просто заради епохата, в която се намираш. Да не говорим, нали, че пък няма мускет и пистолет и всякакви такива неща, защото, нали, като отиваме по-назад в епохите, вече започва да има много по-голямо разнообразие от такъв вид оръжия. Също, нали, както не би следвало в Древен Рим да видим войни въоръжени с катани или някакви такива, докато в Шогун Total War играта, която е базирана около японската култура и феодална Япония, там е пълно. Имаш времеви и пространствени ограничения. Да, а при нас Total War играта са най-старата, е точно Троя, която е края на бронзовата епоха, това е около 13 век преди Христа. И стигаме чак до Наполеоновите войни, а че даже след това имаме Fall of the Samurai е някъде към средата на 19 век вече. Нали? Така че това са, колко станаха, от 19 до 13 век, 20-32 века обхващаме. Да, нали, като период, което си е доста. Цялата човешка цивилизация, в крайна сметка. Това предполагам, че колкото по-назад се връщаш в миналото, толкова по-трудно става и да извлечеш някакви точни свойства и параметри на оръжията, с които се борави. Нали? Така, тъй като освен археологическите и анекдотните доказателства са много по-малко, там всичко граничи малко с митология, значи, в крайна сметка, нали? До някаква степен. Има го със сигурност много това. Специално при оръжията не е точно така, защото на нас ни е сравнително ясно как са били използвани оръжията, след като имаме референс за тях. Нали? Да. Ние сме, като сме намерили един меч и го виждаме как изглежда,
И особено пък бронзовите оръжия, те бронза се запазва много по-добре в земята. Там не знам доколко се запознате, mm-hmm. че желязото ръждясва, докато бронзът не ръждясва, той само хваща една патина зелена такава. И след ние имаме много останали оръжия от тогава, които можем да видим. И ние знам горе-долу как са били използвани. Mm-hmm. Със сигурност намирането на информация става много по-трудно, колкото по-назад в епохите отиваме. Но това важи по-скоро за информация като това какви градове са съществували, къде са били точно тези градове, кой е царувал по това време. Като, нали, това, тук говорим основно точно за бронзовата епоха, нали, и края. Докато отидем вече към Римската империя, там римляните вече са започнали много повече да записват историята. По-подробна хроника. Повече, за това. Да, за това. Като вече се стигне до средновековието, където вече ние в средновековието започваме да имаме такива менюали за бой. Буквално вече там знаеме как са използвали оръжията, хората са ни показвали какви са техниките, как да се борави с тях. Но в крайна сметка човешкото тяло е изградено по един и същи начин и макар, че ние еволюираме с времето, нали, 32 века са нищо, нали, както бяхме за еволюцията като от началото на човечеството. Съответно, ние не сме се променили много там, чисто като биомеханика самите хора. Съответно, използването на оръжия е горе-долу подобно. Естествено, самите оръжия са еволюирали много през годините, като то винаги се е дължало, нали, на нещо ново, което е било открито, което е налагало допълнителни открития в други сфери. Тук основно ли говорим за как мечовете са били изместени, след това пък щитовете сме спрели да ги използваме, защото огнестрелните оръжия са почнали да минават през щитовете и почнало да няма много смисъл да носиш огромната дъска, нали, с теб. Така че, нали, това нещо много се промени с времето. И ние се опитваме да ги нагаждаме всичките тези неща в играта, така че първо и най-вече да се използват точно по начина, по който са се използвали. За всички неща, които сме, които знаем, че съществували, ние се опитваме да ги пресъздадем в играта. Примерно, както и в началото каза за хоплитите, при нас хоплитите могат да се преодолят в фаланкс, която е една така известна формация, в която всеки същита си пази този, който е отляво на него, докато той напада в страни. И това си е формация, в която можеш да ги поставиш тези войни специално в играта и да ги движиш по този начин. И така, съответно, ние за всички такива неща, които сме прочели, сме получили и знаем, че съществували, се опитваме да ги пресъздадем в играта. Да. Както и легионерите могат да правят тестудо в формацията, която е доста известна там с щитовете над главите и така се предвижват като една голяма канонерка. Представям си, че работата по Троя, конкретно по серията Троя е била особено трудна по отношение на контекста, тъй като там основният ни референтен материал са какво е Илиадата и Одисеята, там има Омир. Едни орални сказания, нали, които често пъти граничат с фантастичното до някъде. Тук говорим за контекста, нали, естествено, за цялата ситуация, как се е развивала. Нали, в тотален контраст с това, че пък бронзови оръжия имате колкото искате. Та, до каква степен си позволявате по отношение на контекста, преди да се вържем, нали, да се върнем към оръжията, си позволявате някакъв тип художествена интерпретация на това как е изглеждала епохата? Значи, тук отново, много варя от игра до игра, като цяло се опитваме винаги да сме възможно най-автентични спрямо цялото нещо. Специално с Троя, ние решихме да вземем един малко по-различен подход, точно заради липсата на информация на това как точно е бил света по това време, защото точно от края на бронзовата епоха, където се води до там сриването на бронзовата епоха, ние нямаме много-много информация. И съответно там наистина сме се побавали на Омир и неговата Илиада, не само Илиадата, и Одисеята, и целият му епик сайкъл, там дето съществува. Съответно от него сме извлечили голяма доза от знанията, които имаме, но не само. Ние също временно преглеждаме и всякакви исторически неща, които са, защото ние имаме много артефакти, които са оставени от тогава. Намерени са бронзови брони, които са, нали, много известни. Така и ние имаме много вази, които са били изрисувани с войните и как те са изглеждали. Ние имаме множество изображения, примерно на Ахил от това време, въпреки че ние все още няма как да сме сигурни дали Ахил е бил реална личност или не. Защото колкото и да е, Омир, когато пише Илиадата, мисля, че е няколко стотин години след случките на цялото нещо. Така че дори и за тях това си е било нещо като история, когато са го писали. Добре, да се върнем към тая динамика между различните оръжия, защото тя е много, много интересна. Когато
Сега, има някои неща, които са доста интуитивни, нали, от така естествената физика, която всеки един от нас познава. Това с брадвата, което го казват, децвик, всяко дете, което е фащало брадва, нали, интуитивно хваща, нали, как се движи брадвата и как би могла да работи. Но вие като работите с въпросните статистики, правят ли се някакъв тип симулации, да речем? В смисъл този, нали, меча какъв демидж на нас е съответно? Абсолютно да. Правите симулации? Те се правят на няколко етапа, така кажа. Първият, най-простият е още в Excel, където се слагат едни статистики на едни юнити, те се сравняват в ужас и се правят едни такива таблици, в които се гледа кой юнит, какви неща са, колко са му силни и съответно дали някъде трябва да станат по-силни, дали някъде трябва да станат по-слаби. Това си е работата на дизайнерите, точно да минат през всички тези неща, където да гледат цялата тази информация, дето е събрана и да видят къде трябва да се пипне цялото нещо. Това е първият етап на цялото нещо, който е най-основният, той е в самото начало на разработката на играта. В последствие, когато започваме да ги пресъздаваме тези неща, вече правим и така речени аутотестове, където пускаме една машина да върти битка след битка денонощно, в повечето случаи не една машина, са много машини, от които ние накрая получаваме една информация и в тези тестове ние може да задаваме някакви параметри от типа на кои единици срещу какви единици да се бият, с какви войни срещу какви войни да се бият и съответно гледаме резултатите от това нещо. На базата на резултатите ни може да видим дали някои единици правят точно нещо, което искаме да правят, или са твърде силни, или са твърде слаби, и да решим вече къде можем да пипнем нещо, така че да ги направим да правят това, което искаме да правят. Защото за нас е окей някои юнити да са слаби, а други да са силни. Дали, в крайна сметка ние искаме легионерите да са много по-силни в бой, отколкото някои селяни, които сега са събрани там, да, за да пазят някой град. И това си е абсолютно нормално. Но това ни е следващото. И след като мине този етап, вече си имаме един финален етап, където ние дизайнерите ръчно вече първо водим бой между нас си, за да видим как се държат, нали, всичките имоти. И вече там доискусоряваме най-така големите проблеми, които не могат симулациите да хванат. Защото има адски много неща, които е трудно една симулация да хване. Например, за една симулация тежките брони, големите, които дават супер много защита, понеже са голяма броня, нали, огромна, винаги са много силни, защото, нали, каква е слабата страна на такава тежка броня? Ами той, че те забавя, уморяваш се по-бързо, трудно се движиш по бойното поле. И паднеш ли си костенурка? Съответно, да. По този начин, когато си изтощен, вече могат лесно да те убият. И ние имаме такива механики в нашата игра, където казваме, нали, всички войни в началото започват като свежи, обаче постепенно може да са уморени, докато накрая могат да са изтощени напълно. И когато са изтощени, на тях статистиките им се свличат доста надолу и те стават доста по-различни. И съответно, когато ние пускаме една симулация, която да прави тестове за това как се бият едни юнити срещу други юнити, тя симулацията в повече случаи нещо, което прави, е хваща едните юнити, хваща другите юнити, ги забива едни в други и кара да се бият, те се бият и гледаме резултатите в последствие. И това го прави милион пъти с най-различни юнити, за да може да имаме много резултати в последствие. Обаче, примерно, каква е правилната тактика, когато ти си с едни леко въоръжени войници и също теб си изправят огромните рицари с тежките брони, примерно ако е медивал играта или пък в Троя, тези с бронзовите брони, дето са най-големите, най-тежките, нали, дето имаме. Тогава, това е ваша тактика, каква е? Ами да се опитвате така наречения скърмиш, това не знам на български как точно се превежда, нали, но да се опитвате леко да ги нападате, след това да отстъпвате, да се дърпате настрани от тях, да не ги енгейджвате за постоянно такова зона продължително меле, а да непрекъснато да бягате от тях, докато ги нападате, колко може да хвърляте копия по тях, нали, да, съответно такива неща. Само за да уточним, за да стане ясно, тъй като в Total War това е малко по-различно от предполагам от други стратегически игри. Нали, това е, че ти хващаш съответно една група от определени войски, изпращаш ги, нали, на съответното място, се срещат срещу други бойни единици и оттам нататък започва една автоматична механика, нали, която работи на базата на тия стойности, които вие сте асайнали. Мисля, ти не управляваш определените единици и не им кажеш какво да правят. Точно така. Те си действат автоматично. Обикновено са едни такива отряди от около 120 войника. Да. Като тук в настройките можеш да сложиш колко са. Общото вървят между 40 и 160 нали, войника в един отряд. Можеш да имаш до към
40-60 отряда, така че не може да станат битките при нас много огромни с хиляди войници, нали, на бойното поле. И ти управляваш, нали, минималното количество, което му управляваш, е този отряд от около 120-140 войника, на които да им даваш команда къде да отидат. Но ти също така можеш не просто да им дадеш команда къде да се преместят, и в каква формация да застанат. Можеш да им кажеш да се продадат по-в линия, нали, така, ако искаш да покрият повече територии, примерно да пазят някакъв проход или нещо такова, за да могат да завардят целият проход. Или можеш да ги накараш да станат по-близко един до друг, ако примерно също тях идва кавалерия и те трябва по някакъв начин да се предпазят, или пък примерно се разпръснат леко, така че ако ги обстрелват с стрели, по-трудно да ги целят. И всичките такива неща се опитваме да ги пресъздадем, и играта има много такива механики. Да, и всичките тия тактически постановки, нали, всяка си има предимства в конкретната ситуация. Точно така. Тези предимства, предполагам, пак са продукт на някакво историческо познание, в крайна сметка. Нали? Това работи в такива случаи. Абсолютно така е. Всичките, нали, как сме ги измислили по този начин, не са на базата на как ние сме решили, че искаме да е, а е на базата на как са били нещата в истинския свят. Единственото нещо, което е много различно при нас спрямо истинския свят, е, че ние позволяваме на генерала или играча да има този птичи поглед, в който постоянно може да гледа, да следи отгоре над бойното поле какво се случва по него и да дава команди на привилегия, което другите не са имали. Да. За съжаление, да, хората, които едно време са водили наистина тези войски, не са имали по никакъв начин. Те в повече случаи въобще не са виждали какво хубаво, какво се случва на бойното поле, и са разчитали на вестоносци непрекъснато да идват и да им казват, нали, къде какво става, за можете да дават заповеди, които да бъдат предавани тези заповеди. Ето, това не се е променило драстично, в смисъл до голяма степен се е променило с високотехнологичните армии, но все още сержантите си ръководят нещата на терен, генералите са някъде далеч. Ами, това, тук отново си е много интересно, това си е в еволюцията на войната като цяло, защото, примерно в бронзовата епоха, като се връщаме, там още не са имали чак толкова добре развити армии, където да имаш сержант, който да води една малка група от хора и той да им определя задачите. Така. Чак римляните някъде правят едни такива реформи, в които той идеята, нали, на легиона е, че всеки легион си има един центурион, който там се води, че един на 100 човека, който да може да дава заповеди отделно и да не трябва всичко да се разчита на генерала. И тази еволюция си се е случила постепенно, нали, дори до днешни дни, където вече имаш такива малки отряди от хора, които един ги управлява, нали, всеки си отговаря за отделни неща и са по-специализирани. Така че да, това също си се случва и си еволюира постоянно. Да, интересно как проследявате не само наистина революцията в военното дело по отношение на оръжията, които се използват, но и на тактическите. И, нали, ти в историята имаш няколко такива типа революции. Едното, нали, което спомена римляните, сигурно с измисленето на колесницата, оттам вече идват степните народи с конете, които не поради факта, че ползват коне, но че ги ползват масово, ги ползват по определен начин, малко като вълчи глудници и стрелят отдалеч. Нали, всичките тези неща са изключително любопитни. На мен ми е интересно всъщност как, освен че, нали, брадвата срещу меча, как напасвате различните юнити, така че пак отново да изглежда правдоподобно, защото в такива игри, нали, ти каза рицаря, нали, примерно рицаря, тук, нали, легендата твърди, че у нас, нали, славяните са едни куки, са ги събарали на земята и са ги довършвали. Нали, в случая има ли такива заложени тактически хитринки, които са известни от историята и които са били прилагани срещу привидно много по-силни единици? Нали, както примерно монголите са се изправили срещу средновековни рицари, които поне на вид, нали, едните са били облечени в кожа от плък и с един лек лък, нали, в началото, и се изправят срещу средновековни рицари и ги побъркват от бой. Така, отново да, смисъл, абсолютно това съществува и ние се опитваме да го пресъздадем доколкото можем в игрите. Точно в повечето случаи, давайки на различни народи различни предимства или съответно недостатъци в дадена област на бойното дело. Както, нали, ти много това го каза, като примерите тук с монголците, нали, които са дошли с конете и лъковете срещу рицарите, които са въоръжени с тежките брони. А в един случай имаш точно едните силните им страни са това колко са добри в близък бой и колко са трудни за убиване заради бройните, нали, които имат, докато на другите силните страни са им бързината, с която разполагат, и това, че могат бързо да влизат в бой, да излизат от бой. И че монголския лък е, нали, брутално далекобоен, нали, както се оказва, най-далекобойния май беше. Не, най-далекобойния си е английския лънгбол, дето имат, нали. Ами не знам, аз между това... и аз така си мислих, защото си спомням още от времето на Age of Empires, като играеш с бритонците, нали, това беше при тях
основните читали. Да, да, но съвсем наскоро излезе някакво изследване, в което там по някакви си нютони съответно ги изчисляваха и монголския лък излезе. Така ще го пратя после да го видя, защото е интересно. Абсолютно възможно. Но тук първо трябва да се вземе, че има разлика между лъка, който се използва на кон и лък, който се използва от земя. Защото в повече случаи тези, които са на конете, не могат да са толкова големи. Защото в крайна сметка всичко се свежда до физиката с лъка. Идеята е каква сила ти можеш да приложиш в центъра, която ти зависи от рамената на лъка, колко са риджит. Здрави, да, колко да. Не точно здрави, колко се огъват лесно и съответно и колко са дълги, защото по този начин се изчислява там от лоста, буквално произлиза цялото нещо. И това е каква сила можеш да придадеш на стрелата. Съответно, това изчислява колко надалече може да бъде изстрелена. Съответно, би трябвало най-дългия лък с най-риджит рамената да изстрелва стрелата най-надалече. Сега, точно за конкретен лък, кой е най-далекобойния, не съм 100% сигурен. Но в историята английските лонгболове са си известни с това. Но в крайна сметка ние не преценяваме само далекобойността, макар че далекобойността е много важно нещо, което съществува. Има голямо значение и самата стрела, колко е голяма, колко е тежка, защото в крайна сметка това е нещо, което нанася щетите в последствие. Да. Защото знаем, че щетите зависят от енергията, която се предава, която се измерва от масата на обекта, който те удари. И неговата скорост. Тук да не влизаме в такива. При нас нямаме чак такива неща, които да смятат скоростта на обекта и масата му за това къде е, колко щети ще нанесе. Ние в повечето случаи просто имаме една статистика, която казваме, тези стрели правят ето толкова демидж. Но начинът, по който летят стрелите, вече си е физическа симулация в нашата игра, в която ние дизайнерите задаваме началната скорост на стрелите, какъв им е максимум елевейшн, на колко могат да се издигнат максимално и съответно по този начин се изчислява горе-долу докъде как могат да стрелят въпросните стрели и цялото, всяка една изстрелена стрела си е физическа симулация за това къде ще отиде, къде ще попадне. Самите юнити си имат една допълнителна статистика, която се казва accuracy, точност, примерно, което е с какво отместване ще отиде стрелата от средата, защото вие може да си представите, че на една компютърна програма е доста лесно да ви кажеш всеки път да цели абсолютно точно където искаш, без значение нищо останало, но ние искаме да го пресъздадем, да е по-истинско цялото нещо. И не искаме стрелата 100% да цели на мястото, където е, искаме да има някаква форма на отклонение по време на полета си. Така че и такива неща правим. Като каза, че се така асайнват, условно казано, някакви културни културния ми по-скоро тактически предимства или недостатъци на отделните народи, такива каквито ги познаваме. Интересно ми, асаймвате ли им някакъв пак съвсем условен темперамент? Примерно представям си, че самураите са далеч по... Сега бесни ли, каква е думата, точно те се бият до смърт. Дисциплинирани, които... Дисциплинирани са сигурност, да. Тук има няколко аспекта на цялото нещо. Първо, при нас със сигурност една от най-важните механики, която имаме в играта, е така наречен за моралът на единиците, като под морал си има пред не... Добро и лошо. А това колко са склонните да избягат. В крайна сметка по-голямата част от битките не са били решавани с броя на убити, а с това коя армия ще се прекърши духом първо и ще тръгне да бяга. Съответно, това моралът играе адски голяма роля в цялото нещо и естествено по-елитните, по-добре тренираните войни винаги имат висок морал и няма да напуснат бойното поле или поне много трудно ще се звучи да напуснат бойното поле, докато някои други могат да са по-много бойни, повече, но пък лесно да им се пречупи морала. И ние имаме най-различни действия, които могат да се предприемат и може да играча да реши, че няма да се опитва толкова да убива лошите, а ще се опитва просто по-скоро да им пречупи морала. И по този начин да ги накара просто да се разбяга. Това примерно да ги обградиш, дори да са по-силни от теб дадените войни, които си обградил, самата идея, че те се чувстват обградени, вече ги кара така леко да се по-стреснат и да се замислят. И това кара морала им да падне. Ако примерно успееш да намериш къде се намира генерала точно на бойното поле и да се опиташ да го фокусираш него и ако успееш да го убиеш, примерно това ще окаже голям минус върху морала на всичките единици. Това да виж, че генералът ти пада в битката. Доста вероятно да си помислиш и ти, че тя битката е приключила за мен.
и да се разбягат, но с това да видиш, че кавалерия как препуска към тебе, особено ако е някаква тежка кавалерия, от който и да стоиш на предната линия и да чакаш, също отказва влияние върху морала на войниците, особено пък ако кавалерията извън ще се покаже отзад, а не отпред, нали, което също е възможно. Да. Така че защото, нали, маневрирането по бойното поле е пак едно от важните неща. Така че това ни е със сигурност една от основните механики, които ние пак искаме да пресъздадем, нещата, които са от истинския свят. Да, и ти тук описваш сравнително универсални неща. Смисъл, няма армия, която ако излежва в гръб с конница, се почувства комфортно и на всички им пада морала. Но интересно ми е дали си позволявате или дали поне сте изкушени да работите с някаква форма на културни стереотипи, доколко това е допустимо. Примерно, представяме си, аз на японците по интуиция и някакси по инерция бих им асайнал по-висок морал. Значи тук, нали, което не знам колко е вярно. Опитваме се да се базираме възможно най-много на историческите факти, които mm-hmm. са имали. Примерно, ние знаем, че персийците са имали така наречените immortals, там безсмъртните, които са били 10 000 човека персонал, там личната стража на шаха, да, който е преторианската му гвардия. Да. И, нали, да, и те се знаят, че те са най-дисциплинираните войни били и за тях имаме писано от многобройни автори, за които знаем, и съответно ние знаем, че тези войни са много елитни, много дисциплинирани на база на това, и ние за това решаваме, че ние на тях ще им сложим един много висок морал, mm-hmm. така че те да не се разбягват в битка, защото знаем, че са толкова добри. Включително ни тук вече, като отидем към Троя, там вече стават малко по-различни нещата, защото там имаш и героите, които са малко over the top, така да кажем, защото все пак се базираме на Илиадата, където героите са написани как убиват по 100 човека и повече, раняват богове и всякакви такива неща. Там, примерно, включително Ахил в един момент придобива едно умение, което се казва просто Unbreakable, което казва, че той никога няма да избяга от битка. Защото, нали, Ахил не му отива след един момент от историята нататък, се има специфичен, където да него той вече не бяга от битките. Трябва да се справиш с него по друг начин. Така че това отново го пресъздаваме по този начин. Съответно, ние, пак казвам, търсиме всичките възможни исторически неща, които сме използвали, за да ги включим по този начин в играта. Нали, нормално ние знаем, че римските легионери като цяло са били доста по-дисциплинирани от вардарските племена, които са живяли на север. Съответно, при нас е нормално да сложим на римските легионери да имат висок морал. Обаче също така има едни специални племена, нали, от варварите, които са така обичали, нали, да влизат в рейчи, да се хвърлят, да се бият, да се бият до край. Да. Нали, така, ние знаем, че примерно има някои единици, които сме им добавили други специални умения, примерно за този пример специално, където те не губят морал, обаче в един момент стават неуправляеми. Играча, който използва, не може да ги прави, те просто почват да върват напред и да атакуват. Съответно, опитен играч от среща знае как да си маневрира своята армия, така че да ги хване в капан на общо и да ги избие там, докато някой друг може да се стресне и да не знае какво да ги правят, а идват, аз не мога ги спра, нали? Какво се случва. Но да. Така че всички тези неща опитваме се да ги пресъздадем. И по някакъв начин между различните народи и култури нещата се балансират, предполагам, по някакъв начин. Нали? Както ти... Ами със сигурност в крайна сметка... Защото трябва да има някаква уравниловка между различните нации, иначе всеки ще играе с едно определено нещо. Нали? Ако... Да, така е. Да. Със сигурност ние в крайна сметка знаем, че има си такива неща и като цена на това да имаш такива войни, които да са... да се занимават само с това, да тренират това. Примерно, както говорим сега за персийските безсмъртни, нали, които са били там стражите, те са една също така много скъпа войска. Съответно, ако ти наистина успееш да изкараш армии само с безсмъртни, нали, това ще са едни много силни армии, които трудно ще бъдат победени. Обаче, те също така са много скъпи, искат много пари като и заплати, нали, и поддръжка. Изискват на оръжията им и всичко. И това оказва влияние вече върху кампанията на играча и как той се справя там, дали може да си го позволи. Също така, различните видове единици имат различни силни и слаби страни. Примерно, като говорихме за тях, нали, ти можеш да имаш, пък вместо да имаш само от тези силни единици, може би е по-добре да имаш отзад някъде едни стрелци, които твоите силни единици да пазят стрелците, нали, или пък да имаш кавалерия, която да успее да ги заобиколи лесно отзад, за да ги падне в гръб, все пак и такива неща. Така че това, нали, също си е важно и по този начин те се уравновесяват.
нещата. Ние в крайна сметка се опитваме, когато правим играта, всичките фракции, които са включени в тази броха, да имат горе-долу равен шанс от набойното поле. Mm-hmm. Сега, те никога не започват с еднаква сила. И това е абсолютно нормално, защото ние в началото на всяка една игра се опитваме да пресъздадем ситуацията точно както е била в истинския свят. След което я оставяме в ръцете на играча. Играча може да промени историята, mm-hmm. играча може да пренапише историята, да направи каквото реши. Но когато той си избира на коя страна да играе в началото, ние си имаме там и такива difficulty, те не са сеттингес указания, които показват каква е трудността да си играе с някоя фракция. Защото едно е да започнеш с Рим и голямата сила, другото е да започнеш с някакво племе варвари, които са, нали, една малка група. Да превърнеш в цивилизация. Които да превърнеш, да превземат цяла Европа, да опожерят всичко или пък да го превърнат в цивилизация, по-развита от това, което е било, когато идея. Защото, нали, това ни е в крайна сметка идеята на играта. И ние се опитваме на бойното поле да дадем горе-долу еднакъв шанс. Но със сигурност, примерно, Римската империя започва с много повече територии, много повече армии в началото, но също така, колкото повече армии и територии имаш, толкова повече съседи имаш и възможност за вгорчаване на отношенията с тях. И така, така че трудностите са различни. Докато ако си по-малка фракция, можеш по-лесно да се фокусираш върху нещо специфично. Да. И по-малко и така. Това е ужасно сложна система от зависимости. Аз съм... В смисъл, хем съм го знаел, нали, интуитивно, докато играеш, нали, бога ми, какво се случва, тук всичко е доста, нали, интелигентно направено. Нали, количеството взаимовръзки са потресаващи. Особено ако вкараме пък и някакъв фентези елемент, между другото, защото това, сега ти като спомена за Трой, там се намесват и богове по някакъв начин. Това как го отразявате в игрите и взаимоотношенията между, нали, говорим за съответните народи към боговете и боговете към съответните народи? Има ли там някаква динамика между културите и боговете, които те... Значи, сега, тук отново, зависи много от игра на игра, в Троя специално е малко по-специфичен случай, където те малко или повече всички са почитали едни богове. Да. И то това го имаме, че колкото по-назад във времето отиваме, толкова те хората дори и да не са почитали едни богове, да се говори различни, те са си мислили, че то май е сравнително същото. Тук пример за това е как гърците, като откриват египтяните и виждат техните богове, и те не си мислят, че това са някакви други чужди богове, те си мислят, че това са други богове, ама те са същите богове, ама те им казват по друг начин, защото те и на хляба казват по друг начин. Да, да, да. Те ги разпознават като свой. Затова има, например, статуи на Амон Зевс, нали, такива, защото те си мислят, че това е същия бог. Също така, нали, по това време не е имало такова нещо като атеисти или хора, които не вярват в боговете. Почти всички са вярвали в боговете и са смятали, че това е нещо истинно, и за тях това е било нещо нормално, нали, да се случва. Така че ние в Троя, нали, всичките ни фракции почитат едни и същи богове, и ние там сме направили една доста по-голяма механика, нали, вече, в която хората трябва да, в смисъл, могат да отправят молитви към боговете, жертвоприношения, защото това се е случвало, нали, в стобика за Колят и така нататък, което дори да не носи някакви реални неща, самата идея, че хората си мислят, че им носи някакви реални бонуси, ги кара да се чувстват по друг начин. Качва да морал. Нещо. Да, в смисъл, стрелците отправят молитвите си към Аполон и съответно вече решават, че Аполон е с тях, те могат да се стрелят по-добре и съответно да са по-точни и такива, и то самата идея, че си мислиш, че може би си по-точен и вече се чувстваш, нали, изпълнен с... бягаме думата. Confidence. Да, да, да. С увереност. Изпълни с увереност. Вече така, да, че може да се биеш. Също, нали, да ми повиши морала или някакви такива неща. Боговете не се явяват на бойното поле, както е описано в Илиадата, за да могат там реално да помогнат и да участват в боя. Но самите дейци, нали, почитайки различни богове, могат да получат някакви различни бонуси. Като тези богове винаги са свързани точно по някакъв начин с единиците, които ги почитат. Примерно, както казах, Аполон е бил известен, нали, и като стрелец. Съответно, всички стрелци са го почитали него, смятали са, че той богослови стрелите им и кара да целят мишените си правилно. Съответно, ако го богословят повече хората Аполон, тогава стрелците ти ще станат по-добри. Mm-hmm.
и ти трябва да си, играча трябва да си измисли стратегията за битката около това, как точно да си развие армията, така че тя стане максимално ефективна. Като цяло при нас битката се разделя на три етапа. Първият етап е още преди самата битка, което е конструирането на армията. Там всеки един добър генерал трябва да има план за това как иска да надвие враговете си. Може да иска да използва много стрелци, които постоянно да се движат насам-натам, да бягат от другите, да не ги енгейджват. Може пък да иска да използва, да търси такъв открит терен, където да използва колесниците си, които да минат през лошите и да направят възможно най-много щети. Може да се опита да разчита повече на меле, такива с тежки брони и хора, нали, които са трудни да се спрат по този начин. И съответно там, знаеки ти какви са опонентите ти, срещу които си биеш, ти можеш да избереш тактика, която да ти помогне спрямо това. Както ти го даде за пример преди това, когато ти знаеш, че въобще пиват монголци или хуни от преди това, на теб ти е ясно, че ти най-вероятно ще срещнеш бързи единици, които са с добри стрелци и почти невъзможни за хващане. Съответно, ти трябва да измислиш, добре, аз какво е най-доброто нещо, което мога да направя срещу тях. И първото е, трябва да седиш, окей, те ще използват много стрелци, значи аз трябва да имам щитове, защото щитовете ме предпазват от стрелци. И по този начин, те дори и да продължат да стрелят отново и отново, отново, ние може просто да стоим под щитовете или да се бием на сянката, както казваха в филма 300. We'll fight in the shades. Така че да, това ни е първи етап от битката, където ти решаваш на това как да се биеш. Втори етап е, когато вече започне самата битка, ти видиш терена, в който ще се провежда битката, защото той също е от огромно значение. Това всеки един генерал от историята го е знал. Да си разположиш войниците на правилното място, едно от най-важните неща. Съответно, ти тогава трябва да прецениш какъв ще ти е планът вече за конкретния терен, из което нещо, когато знаеш как също какво си изправил и когато знаеш ти самият какво имаш и с какво можеш, какви са силните ти и слабите ти страни. Съответно, нали, той Сън Цзу там в изкуството на войната обяснявал как, нали, това да знаеш кои са силните, да познаваш врага, да познаваш себе си, са най-важните неща, нали, в битката, защото ако познаваш врага и познаваш себе си, ще спечелиш всяка една битка. Съответно, там да знаеш къде да разположиш единиците си, дали да искаш да скриеш твоите единици в гората, защото в гората те ще са по-предпазени от стрелци, примерно. Или как искаш, понеже да знаеш, че твоите войници са силни на отвореното поле, да излезеш на полето, там да ги разположиш, да искаш оттам. Откъде ще тръгнеш, дали ще сложиш някои войници по-в страни, които да се опитат да минат зад ранковете на опонента и там да влязат, нали. И това е вторият етап на битката, който, макар и да няма реална битка в тези два етапа, те понякога могат да са от по-голямо значение от самата битка в последствие. И вече третият етап е, когато започне самия енгейджмент, там да видиш, да можеш да отреагираш, да знаеш какво точно случва, когато видиш, че един от твоите единици е на път да побегне, защото моралът им е тръгнал да пада, да ги подсилиш с други единици, които да дойдат да им помогнат по този начин да им повдигнеш морала, или пак ако те избягат, да отидеш там да запушиш дупката с някой друг, или пък да решиш, че няма да запушиш дупката, да текнеш твоите. Вече активно вече, когато е започнал самия генерал, когато ти видиш, че опонентът ти се опитва да мине по фланговете ти и да те атакува оттам, да преместиш някой от юнитите, така че той да застане да покрие фланга, за да може все пак да не стигне до стрелците ти, на които ти толкова разчиташ, нали, и тези неща. Това е, нали, вече последната част от битката, в която всичко се решава. Но пак първите две неща не са по-малко важни. За мен и трите, нали, етапа са много важни и трябва да си добър в трите, нали, за да можеш да успяваш в повечето битки. Сега, това, което осложнява още повече нещата, сега не съм сигурен доколко в Total War 3 конкретно това е залегнало, но в много стратегически игри елемента с логистиката, с икономическата база, с която разполагаш, също е много ключов. В много малко игри съм виждал, между другото, това да е силно засегнато вече в компонентата, нали, за самата битка. Нали, да се налага да се носи храна, амуниции и такъв тип безумие, защото то буквално става неуправляемо, освен ако не е автоматизирано до някаква степен. Сега даже не мога да се сети, имаше една игра, която действа и се развиваше във Втората световна. Там постоянно са едни камиончета, трябваше да караш едни
амуниции, за да ти стрелят уръдията, беше неиграемо това нещо. В Hearts of Iron мисля, че имаше. В Hearts of Iron има такъв компонент, да. Да, също това при вас не е залегнало, нямате там да носят стрели и така, неща. При нас самите единици си имат определено количество стрели, нали? И абсолютно е възможно да ти се свършат стрелите по време на битка. Така че, нали, ако свършат стрелите по време на битка, вадиш меч или каквото имаш там и продължаваш да се биеш по този начин. При нас това нещо е пресъздадено в кампанията. Точно, всяка армия си има така речи upkeep, като в троя специално ние имаме различни видове ресурси, които използват, естествено храна е едното от тях, бронз е също, основно, защото бронза служи за поправяне на оръжията, за поправяне на броните, дали, и някои от по-елитните единици вече могат да искат и заплащане в злато. Да, има го и това логистично, защото ти спомена слънце, но той точно това споменаше, че сега без да претендирам, че мога изобщо да го пресъздам така, както беше казал поетично, но се отнасяше и за това, че нали, колкото са ти по-къси, по-дълги логистичните линии, общо взето, толкова по-голям ти е шанса да загубиш. Та логистиката в този смисъл е много важна и ми е интересно дали в игрите доколко е инкорпориран този елемент от гледна точка на това колко се отдалечаваш ти от економическия си център. Има ли го това като значи, елемент, който се засяга? Има го в някои игри, в които сме усели. Примерно в Total War Three Kingdoms, играта, която е базирана, тя е базирана в Китай, 2-3 век. Някъде тя е малко пак по един роман, който е The Romans, The Three Kingdoms, се казва английски, романса на трите кралства, може би на български, не знам как е на български, честно казвам името. Там армиите имат буквално supplies, които се изчерпват, когато си във вражески територии, нали, постепенно се изчерпват, не веднага. И според зависимост това с колко supplies си тръгнал на война, обзето има значение колко време армията ти може да продължи да се бие. Да. Там е засегнато, нали, това доста. В Троя специално не е толкова засегнато това. Там в Троя е засегнато по по-глобален начин, където въпросът е колко ресурси може твоя нейшън да даде за войната в момента и, както казах, армите си имат upkeep, нали, които трябва непрекъснато бъдат изхранвани, иначе могат да се разбунтуват, включително могат да се обърнат срещу теб, нали, някоя армия да реши, че ще става независима или някакви такива неща, ако не я съплайваш достатъчно, защото това си едно от важните неща. Вътре в самата битка, като се стигне вече, когато започне боя и се подредят единиците и тръгнат да се бият, ние там вече не наблягаме чак толкова на такива неща. Там нямаш продоволствени багаж трейнове, нали, които вървят напред-назад. Идеята е, че самите битки се случват сравнително по-бързо и ние не искаме, в смисъл, имайки тази част с кампанията, ние не искаме битките да ги проточваме супер много дълго като време. Това е чисто като истинско време. Нали, една битка да отнема по около час-два, нали, докато се случат тези неща, защото тогава вече ще станат твърде дълги. Да. А в една Total War кампания ти е нормално да проведеш 100, може би повече битки за цялата кампания, което вече си за много-много часове, нали, си говорим. В крайна сметка трябва да направите playable, нали, да не е някакво тотално. Естествено, ние имаме допълнени неща при обсади, където, нали, знаем, че повечето градове са падали чрез обсада, нали, и дълго и каране на защитниците да гладуват, вместо да бъдат атакувани стените, защото стените са едно от най-добрите изобретения на човечеството по време на битки, нали, като става на въпрос. Особено в бронзовата епоха, където все още не са имали така добре развити то не артилерии, тази катапулти и неща, обсадни машини. Но кажем, не са били чак толкова добре развити. Е било много трудно да превземането на град, който има стени. То не е случайно, нали, войната за Троя толкова време е описала, защото стените на Троя са били толкова огромни. Така че това нещо, нали, си го има. Ти можеш, когато стигнеш до някой вражески град, да го обсъдиш и да започнеш, вместо да го атакуваш веднага и да се опиташ да превземеш стените, да качваш там с стълбите войни отгоре върху стените, да става, да става бой, да ги просто да не им позволяваш никъде да получават никакви провизии допълнителни и да ги умреш от глад и да ги накараш да се предадат. И те наистина накрая, ако никой не им помогне, не дойде друга армия, която се опита да освободи, да дигне обсадата, ето се каза, могат те самите да се опитат да дигнат обсадата, като направят така наречения sally out, който да излязат от града и просто да се опитат да прогонят нашествениците. Но ако не го направят, накрая ще се предадат и града ще стане твой без бой. Друг така интересен компонент, за който се сещам, който знам, че исторически, нали, по един или друг начин е верен,
И нали, това ми напомня си, много обича си игра с такива мисловни експерименти, да ме пита тата тук, ако ни нападнат, примерно сърбите, кой ще бие. И аз му казвам, ми ще ги убием от бой. Вика, ние ако нападнем сърбите, какво ще станем? Викам, те ще ни убият от бой. Нали, тук идеята е при, нали, в тая известна историческа динамика, че когато се отбраняваш, нали, когато защитаваш собствената си територия, ти си с по-висок морал, а съответно като атакуваш, не че не можеш да си с по-висок морал, ако си достатъчно идеологически пропит. Нали, но има ли го това като компонент? Да, показваме го отново, това е под формата на бонуси към самите единици. Нормално е единици да имат завишен морал, когато знаят, че предпазват столицата си, примерно, или някои от техните градове. Но също, примерно, можеш да отключиш някакъв определен вид технология или да зададеш някакъв вид режим, нали, който на така идеология, която да вдига, нали, бойните умения на единиците, когато те атакуват всъщност опонентите, защото е такава идеологията, нали, на страната ми. Също така, когато се защитаваш, ти автоматично имаш и така наречените гарнизони на градовете, защото всеки един град, малко или повече, трябва да има някаква форма на полиция, която да управлява, в смисъл, не да управлява, да следи за реда в града. Естествено, когато града биде нападнат, всякакви такива хора биват мобилизирани, включително всеки, който може да се бие в подходяща възраст за бой, бива мобилизиран. Между 15 и 65. Да, тези хора също участват в битката, което винаги го прави така, че когато ти се нападнат, имаш повече хора, с които да се защитаваш, защото тогава всички бият. Не само армията ти, за която плащаш, а и населението на града също може да се включи в боя. Естествено, те в повечето случаи не са тренирани особено добре, и особено ако е някакъв малък миньорски град и така нататък, не са особено силни и не може да се разчита на тях. Не, ако но пък ние го даваме, това си друго. Даваме го в ръцете на играча да могат те да строят специални сгради, които са подпомагат гарнизоните и примерно могат там Watch Tower и да се добавят още, които могат да добавят и по-елитни единици, както примерно може би са направили в Перник и затова там не се направя. Там всички са елитни единици. Добре, тук е интересен момент, това, което спомена за идеологията. Сега, вие, както ти каза, времево се простира 20 кусор века цялата поредица, и включително, нали, се стига до времената на Наполеон. И там вече виждаме други типове идеи, които възникват, нали, чисто в историята, като погледнем. Нали, докато преди това сме имали общото един тип общества, освен малките експерименти с република и демокрация в Гърция. А пак имало доста разнообразни. Като сравниш Римската империя с останалите народи, които са били около тях, това е тотално различен начин на мислене от хората. Така че дори, нали, след това, когато стигаме към ерата на Наполеон, вече повече го има това в някои отношения, но имало си го е винаги. Да, да. Тъй като просто си мисля, той при римляните го е имало до някаква степен, със сигурност го е имало при Наполеон и французите, не говорим за по-късните там колониални империи, когато възникват, така речат просветителска мисия, която те си вменили като роля, нали, the white man's burden, както го наричаше, кой го наричаше, че сега не мога да цитираме мене. Това по някакъв начин инкорпорира ли се в игрите, то културен императив, който това е заложен в... Да. Това основно го инкорпорираме в самата кампания и механиките, които използват фекшените. Със сигурност тук колегите, които се занимават с кампанията, са доста по-наясно с тези неща от мен, защото пак аз не се фокусирам основно върху битките. А тъй като целта на кампанията следва историческия разказ, така както се е случил, това ли ми казваш? Да, не само. В смисъл, самите идеологии, които са нали, заложени за въпросите култури, те имат по някакъв начин ги представят през механики, вътре в самата игра, така че да можеш да има нещо по-различно. Примерно за Троя мога да дам пример, че Агамемнон е бил повече такъв, повече си извисял като крал и се е мислил за човек, който ще обедини другите гърци да се бият срещу Троя, викал на помощ другите. Съответно, ние за него сме направили една такава механика, в която той може да васализира други народи, макар че това още е доста рано, нали, така, в историята. И може да слага постове на някои от собствените хора, които да дават бонуси в дадени провинции или някакви такива неща. И това е отново нещо, което идва от историята, нали, за него и това той какъв е, и се пренася върху начина му, нали, на игра. Да. И, нали, при него
за да си, за ако искаш да извлечеш всичко възможно от силите на, тази, на този фекшен, нали, с Агамемнон, цар Агамемнон, идеята е да се опитваш да намираш възможно най-много съюзници, да ги васализираш, по този начин да получаваш от тях трибют, който да използваш за разширяване на армиите си и така нататък. Докато Ахил, например, и неговия фекшен, той е много по-целеустремен в това да се бие. Mm-hmm. И всичките неща, нали, се въртят повече около него. И около него самия като герой, хората му годили мирмидоните, които го следват. Така натък. И те примерно не се интересуват чак толкова от завладяването на много територии и неща, а по-скоро от победата в битка на това, когато Ахил, нали, се проявява като героичен герой, който ходи и побеждава всичките останали герои. И това ни отново сме го пресъздали като механика вътре в играта, където самият Ахил от време на време може да го пращаш да предизвиква други герои на дуели, в които да се бие срещу тях. Ние сме ги направили така да изглеждат доста епично, нали, дуелите и по време на битки в Троя. И съответно хората се кефят на базата на това, получаваш бонуси и ти трябва да играеш тогава по един такъв малко по-различен, по-агресивен начин. Примерно. И това отново, нали, поражда разлика между тези кутри, защото ние в крайна сметка искаме, когато играча играе с различните фекшени, които сме му представили, да усеща играта по различен начин. Не просто, че е започнало от едно и също място, играта след това е същата, а да имаш различни войски и различен начин на игра да е по-оптимален. Естествено, ти можеш да се пуснеш с Ахил и да играеш дефанзивно и да бягаш от дуелите, да не се биеш чак толкова много. И може и дори да успееш така, но това не е най-добрият начин. Нали? В крайна сметка, ние отново искаме играта ни да е тотален сендбокс, нали? Което така, че може да се случи каквото играча реши. Буквално, нали, можеш Ахил да отиде да говори с Хектор и да се разберат двамата заедно, че всъщност те са правите и другите всичките са грешни и Хектор и Ахил да се обединят. Да направят един съюз и да се бият също останалите. В смисъл, много, много, много трудно е да го постигнеш това нещо. Както и в живота, нали? Но реално можеш. Ако по някакъв начин ти с Ахил се докажеш на Хектор, че всъщност ти не си против него, нападнеш Агамемнон, примерно, или и брат му Менелай, така да кажеш, да, те са грешни, ние ще сме, аз съм с вас. Абсолютно е възможно такова нещо да се случи. Човече, за всичко сте помислили, това е... Със сигурност не е за всичко, но се опитваме да пресъздаваме. Има много неща, които са много трудни за пресъздаване също, така че... Колко време отнема разработката на една такава игра? Ами, доста зависи сега. Тук нещо, което трябва да се има предвид е, че Троя, малко или повече, е базирано на предните игри. Да, които са стъпва на раменете на гиганти. Да, да, абсолютно стъпва на раменете на другите игри, но въпреки това отнема години. Специално за Троя мисля, че бяха 3-4 години нещо от сорта. 4 може би, ако говорим от самите начални етапи на разработка, когато още нали се говори, са трима човека, които мислят сега каква игра ще направим, за коя епоха и така нататък. За което между другото сме много благодарни на английското студио, които ни дадоха тотално свобода ние да си решим за каква игра искаме да правим. В смисъл, те не са се месили, нали? Аз казаха ни, ние да си решим да предложим, нали, какво ще готино, и ние искахме да направим игра за Троя. Най-малкото, защото ние още от малки, нали, си се кефи, тук ни учихме Илиадата в училище. Да, мисля, то си ни е близко. Да. Да. Ахил и Хектор са известни герои, нали, такива, които искахме да съдем, пък и не сме имали Total War игра в бронзовата епоха преди това. Да. Та ние затова решихме да го правим. Предизвикателство. Да, и доста предизвикателство си беше, нали, последствие, като видяхме колко малко източници на информация има, на реална информация за цялото нещо. Но да, ние си го искахме. Та, да. Добре. 3 години вече стабилен девелопмент. Доколко нещата, които току-що разказа, стоят като фундамент и са универсално приложими в различните типове игри? В смисъл, когато, ако трябва да смениме жанр, ако минем от Total War и скочим в Call of Duty по отношение на дизайн на оръжие, как те работят, каква е тяхната механика, какви са отношенията между силите и така нататък. Общо взето, има ли някакви универсални правила, по които се... Значи, универсални правила, особено в гейм дизайна, почти няма. Въпросът имате, при всички случаи имате спредшитове с асайнати валюс и стойности на дамич и на недамич, нали? Това малко или повече за сигурност винаги трябва да го има. Да.
по един или друг начин, но наистина става много различно от различни нещата, когато преминаваш от един жанр в друг. Защото вече самата механика на играта става различна. Примерно целият пример с брадвата, дето си го говорихме преди, в една под third person action игра, или такъв тип God of War, примерно там има брадва. Са се в последния God of War. И то каква? И то каква? Левиатан Акса. Да. Там... Там вече нещата отиват към много по-различно. Сега то говор може би не е хубав пример, защото тя освен, че е различен жанр, е вече и малко фентези игра. Нали, макар че се базира пак на гръцка митология и такова, там отива вече много повече в фентези. Но има други исторически игри, в които жанр е различен, но те продължават да се опитват да са така максимално исторически достоверни. Но там вече имаш много други неща, които трябва да се помислят. Примерно вече ние казваме, нали, че с меч по-лесно се цели, такова с брадата се нанасят повече щети. Но това е много различно, когато ти просто казваш на един отряд войници, ходете вие и бийте ето тези там. Или когато ти си въпросният войник вътре, в това отиваш и ти започваш да се биеш там с другите хора. Самата динамика вече е различна и изисква промяна на въобще това какви статистики има. Защото, примерно, за една third person action игра няма толкова смисъл да имаш такова нещо като шанс да удариш. Нали, когато играчът е този, който замахва и удари и се вижда къде минава оръжието и така нагри. Той има различни удари, примерно както и в God of War, имаше различни удари с брадвата. Не върви да има това нещо, дали ще удариш или да не удариш, да се определя от нещо като шанс. Защото това с шанса е хубаво за такива по-тактически игри и стратегически игри, където ти просто даваш команди на един неща. Докато тук вече ти си по ефекшена и може би искаш от играча той да има един друг скил, който да използва, нали, за да успее да спечели в играта или за да е по-добър войн. И съответно цялото нещо много се променя. Тези статистики трябва да отпаднат, трябва да бъдат заменени с някакви други статистики. И там вече трябва да се мисли как едно оръжие ще е различно от друго оръжие. God of War имаш Blades of Chaos, нали, като допълнително оръжие и със сигурност може да видите как са решили да го направят по тотално различен начин. Примерно там дизайнерите очевидно са решили, аз не съм 100% запознат с процеса и, нали, на мислене, но все пак очевидно са решили, че брадвата като, нали, такова голямо, по-тежко оръжие ще е много силна, когато се биеш срещу един противник, който е така сравнително доста силен. Защото тя на нас е много, много щети, но има сравнително малък рич и по-трябва да се приближиш до врага, да внимаваш за един враг и така, за да се биеш с него. Естествено има някои умения, дето променя това, но това си е допълнително. Докато мечовете, нали, бияйки два меча и с тези навериите, нали, които са закачени, са много повече такива, имат AOE, Area of Effect атаки, които удрят повече врагове на вишли. Той започва там да ги върти и хвърля такова насякъде около него, може да удаш повече врагове, но пък за сметка на това не правят чак толкова много щети. Да. И по този начин те го правят много, нали, разнообразието между меч и брадва, по един по-различен начин. Естествено, те добавят един много фентези елемент в цялото нещо, където, нали, мечовете не се използват като мечове, а се използват като някакво тотално различно оръжие. Може би като тези японските, как се казваха, той като някакви от тия нинджи оръжията, дето не са ги използвали. Това, дето извъжа на края. Много. Да. И такивата, съответно, става много различно цялото нещо. Това може да се усети, примерно, в нашите, в Total War игрите, понеже ние имаме цяла серия на Total War Warhammer, която си е базирана така, известна на вселена от Warhammer, където вече нещата стават много по-фентези и там трябва за самите оръжия и неща да се мисли по малко по-различен начин. Сега, ние като казваме фентези, това не значи, че ние си измисляме нещата за оръжията, защото специално ние по Warhammer това вече е един установен свят и ние, когато играта е фентези, не значи, че не правим ресърч. Отново има цялата работа с ресърча, за това да се види... То си цяла вселена там, да. Цяла вселена си и ти трябва там отново скриш хора, които със сигурност ще негодуват от нещо, ако не е направено както трябва. Така, там даже трябва да си още по-внимателен, според мен, защото предимно хардкор фенове в историческите фенове има някои... А, 100%, много... Ние сме имали гневни постове за това, че на римския легионер сандалът му не сме го върли.
бързали по правилния начин. Той така е изглеждал, ние понеже сме видяли референси как изглежда римския сандал и такова, обаче като сме го направили там, не сме го вързали по... и е такъв пост голям с как... Fairpoint, между другото си. Играта не сме го, не сме си направили, че сандала не е вързан. Ако не му е вързан право, сандала ще падне по време на битка и ще станат глупости. Но да, така че и в историческите фенове, и в фентези феновете винаги има такива хора, които много, много, много внимателно гледат всеки един детайл за това как е. Пък не дай си Боже някоя каска да сме я сложили от грешен период, примерно, или нещо такова, което е. Да. Не, включително, ние примерно имахме един такъв странен проблем в един момент. Има от, нали, в преразработката на Троя, има едни много известни брони, които са намерени от бронзовата епоха в една гробница, близо до едно село в Гърция, казва се Дендра или нещо подобно с селото. И оттам самите брони са станали известни като Дендра Армър, защото са, нали, броните от Дендра, където са намерени. И те са едни такива много известни, с огромни бронзови пластини, нали, ти сме гемери, има ли навсякъде в интернет, нали, могат да се гугълнат. И ние бяхме естествено бронзова епоха, ние трябва да имаме Дендра Армърите в нашата игра и сме ги сложили в играта и ги има, и те се казват Дендра Армърс. Нали, и си е, това си, нали, броня, с която можеш да екипираш войниците си, нали, имаш такива войници там, Дендра Warriors, нали, си върх нещо такова. И в един момент ние бяхме, ама чакай малко сега. Ние всички ги знаем като Дендра Армър и това си е Дендра Армъра, защото са намерени в гробница до село Дендра, което е съвременно място, нали. Няма никога може да го кръстиш. Те по никакъв начин не биха казвали на техните брони Дендра Армъри. Да. Нали, защото това няма смисъл. Да. И трябваше да обичакани, трябва да ми мислим друго име. Това не може така го ставим. Някой директно ще ни почне да ни пита на това, че... И съответно почваш да търсиш как са ги назовали, да, те сами. Да, почваш да се опитваш да виж как са ги назовали, те са ми казвали тежки брони. Да. Не, особено такова. Съответно трябваше да ги премем в един момент просто на Heavy Bronze Armor. Да. Е, тук някой пък ще да обвини в липса на креативност, нали, ще каже да, stating the obvious. Да, в смисъл, да, зависи. И това. Има ги и такива моменти. Но да, това си е такова интересно. Има си ги тия проблеми, когато отиш толкова назад. Включително ние в... когато водиш битка и накрая на битката ти казва малко или повече как си се представил в битката. Дали е било такъв decisive victory, дали е било close victory. И нали имаме така известната пирическа победа. Нали, ние това всички е Total War игри си губи. Когато той е победа, можеш да е загуба. Да. Можеш, като нищо си е и загуба. И съответно, нали, това е когато в битка, в която ти си успял да спечелиш, ама цялата тя армия е почти унищожена. И нали, накрая списвам Виктори, имаме пирък Виктори. И това така си беше и в Троя. До един момент, в който не се сетихме, чакай малко, то битката, нали, с цар Пир, ми беше, нали, където се случва цялото нещо, където произлиза това име, където той е загубил цялото си, тя не се е случила още. Ние точно така, да. Не можем да го кръстим по този начин. Айде отново да търсиме битки, в които, нали, може, които са били с подобен изход, за да можем евентуално да прекръстим. И така намерихме една битка, Cadmian Victory, го кръстихме в Франция, защото там е било отново такава битка, в която, нали, печелещата страна са загубили адски много войници, как би било почти като пиритиска. Има всякакви такива неща, нали, деца са. Ами, добре, че този ресърч го правите вместо нас, нали, че да научаваме някакви нови неща от игрите. Опитвам се. Значи, то това е много тънко цялото нещо, защото ние се опитваме да бъдем супер реалистични. Не винаги може да хванем абсолютно всичко. И особено в... като има толкова много игри, понякога в днешно време игрите вече изглеждат толкова реалистично също. Ти ако си пуснеш Assassin's Creed, нали, да се разхождаш там, то изглежда абсолютно все едно хората, които са го правили, са били там едно време. Особено World Building, аз съм толкова впечатлен от тия хора, колко добре пресъздават световете и нещата. До така степен, че за някои от играчите, особено по-младите играчи, могат да се водят курсове по история, нали, за цялото нещо. Ние включително сме имали един от професорите ни, с които, нали, сме имали като контрактор, с който сме говорили, ни е казвало, че използва футидж от нашата игра, с която да преподава на хора, които учат да стават археолози и така нататък за някакви неща. Включително имаме също няколко документални филми от други компании правени, които използват кадри от Total War игрите, просто показвайки, нали, как е изглеждал битка, как е изглеждал конник в Римската империя, примерно, или всякакви такива неща. Той има цял жанр. И съответно почва да става едно такова много важно да го пресъздадеш правилно, защото особено по-младата ни аудитория почва да им става трудно да правят разликата между кое е истинско и кое не е истинско.
И примерно в Assassin's Creed Odyssey, този дето е гръцкия, като видиш огромния римски легионер с една огромна двуръчна братва, защото има такива, нали, там, и ти почваш да смислиш, това си е също нещо истинско, защото всичко друго изглежда толкова истинско неща, и почва да става трудно разграничаването малко на кое е реално и кое е фикшн в цялото нещо. Така че там трябва много да се внимава от всякакви девелопери, как точно се представят нещата, понеже почват вече все толкова, нали, да изглежда реалистично, че хората си мислят, че е точно както сме го пресъздали. Не, и то изобщо не трябва да се тривиализира като някакъв тул за учене, наистина, тъй като те няма какво да се лъжим. Децата ще си научат по-голямата част от историята по-скоро от игрите, нали, отколкото. Особено, що се отнася до история, която им е непосредствено преподавана, нали, като за трите кралства, нали, в Китай и прочее. Нали, това им е досега с тая култура. Абсолютно. Не, тъй като цяло игрите вече имат огромен импакт върху човечеството. Включително имаме много интересен пример, това вече не за нашите игри, но тези игрите, дето са Football Manager от Sports Interactive, дето ги правят, те са също студио в Sega. Те вече оказват истинско влияние на цените на футболистите в живия живот. Така, защото те нямат много скаути, на които да преглеждат всякакви футболисти. Там зависи от това какви статистики им сложат на футболистите, и това може да му дигне цената в истинския живот на футболиста. Включително малките клубове, по-малките клубове, които не могат да си позволят да пратят скаути навсякъде, нали, да могат да гледат неща, използват понякога играта, за да видят, да станат за тях, да разберат за някои футболисти, които евентуално те биха наели и биха сани. И това си абсолютно нещо, което се случва. И си се случва. Е, това как мога да разчиташ на отговорността на хората, които ги дизайнват тия неща, че го правят адекватно? Преценили са, че хората, които го дизайнват това нещо, вкарват повече ресурси в това нещо да го... Отколкото те могат. Защото то в крайна сметка, нали, подписването на договор с един футболист винаги е малко или повече риск. Разбира се. Не знаеш какво ще стане. Да. Може да преценяваш да е преценен риск, може да не е чак толкова преценен риск. И те са преценили, че гейм компанията може да даде по-добри оценки. Да, и в крайна сметка. Включително FIFA, примерно, знаем ги в днешно време, играчите супер много си гледат какви са им оценките в FIFA. За тях това е супер важно. Защото днешните играчи в футбол са израснали с компютърни игри. Вече и знаят как да играят там. Включително знам, че имаше някакви ситуации за хора, които пишат там гневни постове, такива работи, как виждаш ли в FIFA са му сложили ниска оценка, той колко бил добър. Да. Което е супер странно, но показва колко всъщност голям импакт имат вече игрите върху човечеството. Да, да. И същото е, нали, точно с историческите игри. Както казах, те карат, нали, те обучават хората. И наистина ще има много хора, които си, нали, историята ми, това, което знаят за историята, идва от игри. Както преди, нали, бяха филмите и, нали, отново имало това за кои филми, колко са исторически достоверни и как повечето филми въобще не са исторически достоверни. Сега също важи вече много повече из игрите, защото все повече и повече млади хора играят много игри. Да. И така. Да, и хубавото е, че това се случва паралелно, нали, с така угасването по-скоро на тия митове и глупости, че игрите, видиш ли, нали, нали, ти прецакват мозъка или ще те направят някакъв психар. Значи, тук важното е да се отбележи, че със сигурност многото играене на игри не е полезно. От всичко по много не е. Тя отровата винаги е в субстанцията. Важното е всичко да си е в модерейшн. Да, умереност във всичко, със сигурност. Всичко. Да, да, във всеки случай, не знам, вече аз към ти благодаря като представител на тази индустрия, защото действително, освен че ние, макар, нали, аз съм от едно поколение, което е израсло с малко по-рудиментарни неща, особено в ранната ми възраст, последствие вече, нали, избухнаха нещата много сериозно, но го виждам сега и при сина ми, освен че нали, че носи толкова радост и кеф. Той е added value, който идва пък и от, нали, от допълнителните знания, които човек може да получи, и това факта, че това е продукт на непосредствения ви труд, който, надявам се, стана ясен, нали, на слушателите, всъщност колко много труд и внимание полагате, за да е адекватно всичко. Смисъл е едно огромно благодаря, деца вика, за добрата работа, защото наистина фантастично. Ще се опитваме да продължаваме да правим възможно най-доброто, което можем. Не, ми звучи като план. Чудесно, супер. Благодаря ти, Милчо. И аз благодаря.
Проектът се осъществява с подкрепата на Столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на RATIO.BG/support.